Ибаха ма Стаско! Ибаха ма Стаско! Ибаха ма яко бър... Отвори бе! Отвори бе! Фак, твой бол! Ау! Дай от кая! Дай от кая, мангал! Знаеш какво да правим, бе? Скане напред! Скане напред! Let's go! Качам върху Бойко Борисов. Няма нищо там. Шутника! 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 Ай! Турят. Той е дъм, я кажу дали се заслужава. Чердай! Връщай се обратно. Мъртъв си. Тук е. Киш машина, 160, нова е, долу добре. Мистер Кеш. Мистер Киш, да. Мистер Кеш. Няма бе, бам се. I can't see shit, motherfucker. What the fuck? Oh, hell no, motherfucker. Ау! Бегай от тук, бе! Ще ти ба майката. Имаме към 360, общо. Какво да правя тия пари, бе? Пуня! Колеги, прави тия пари, бе! Правя тия пари, бе! Чакайте. Какъв да пипя, аз Уау, мисля, уау. не виждам за това. Нещо ми шепне Ана. там. Нещо шепне там. Аз съм майката. Къде бе? Добре, може аз да съм шизова. Брат, то стига ми е такашна. Да. Джъмп беше детент. Да. Джъмп. Ау! Дай от кая! Дай от кая, мангал! Знаеш какво да правим, бе? Песен, не го гледай да го време, само. Дайте бързо нататък. Дайте спринт. Някой от нас ще умре, ма дай ебал съм майката. Без джъмпа. Само. Ето го, видях ли го? Да. Гледай. Ма то май сме баш натам, бе, брат. Еба малко. Да, той се отдръпна. Свърши ми в мира. Чакайте, че нищо не виждам. Ето го изхода. Това как се да са, умре. Добре. Туалетната хартия по-скъпа ли? Давай, брат. Къде? Аз съм да дропна работи. Потлябай, давай, спринт. Спринт, брат, че не се еба майката. Видяна. Мама му да еба. Аз ще се опитам, брат. Fucking motherfucker. Трябва да го трупна ли, бе? Как трябва да го взема? Да еба, мама му да еба. Ой. Се заебаш. Втори турет. Да кума да твори си вътре, брата, кума да твори. И бах, злой, нямам чуми. Шао. No comment. Да ги изключвам само. Не, чакай. Патата преди да пробваш. Ничък ти вярвам, брата. Промо. Видя ли? Аз съм на малко Един по един. Добре. Стас, ти си. А лопатата някой взе ли? Фак. Ай! Тос май умря. Фак. О, мен. Стас ме умря. Фак си. Не да съжалявам. Не исках да ходя да взема лопатата. Хачо ще наебят. О, мен. Паяк. Ти знаеш. Да, ще я вземем. Паяк. Точно на опашка има паяк. Хачо да не умря, бе, брат.
Ей, бал смект. Fuck it, we ball! 70-80 нещо такова. Окей, найс. Окей. Воу! Защо ма джъмскер на Ох, това? Пепе, само ти кацна на главата това. Чакай сега. Да то оставим в кораба, брат, да нагледаш И накрая- да убий, да. По-хубаво ти влез. Не мога да ме убие, как ще ме убие? Замахнете ни. Ако искате Е, сега дупам... камък, ножица, хартия, брат. Едно, две, три. Едно... А за да включ. О, шит, дали съм? Я здесь на върха по-получи. Йо, майче, умре, да взема ви. Бяга от тук. Чакай. Окей, вече мога да остана тук. Отивате ли? Точно насам продава. Оу! Бегай, няма го лопата. Дай ба. Да, дай си ходим, чуть на улица. Гърби. Това клатене на главата се надявам, че беше сигнал. Сякаш видях нещо. Рич! Милени! Лудя! Колеги, бе, тия пари! Ай, да, ние сме екипирани вече. Тук не с Германия, имаме пари. Само ли тя... Добре, сега имаме 327 пари. Как толкова с еврейски ген да имаш един бумбок да не искаш да купиш, брат? Купувам ти го. Гей. Пипито е в банда си пак, брабиса. Салите на джунглата, ние тук един бумбокс нямаме. Ще доставка, да. Да, те точно е тук ще дойде. Дойде дърво. Ой. Опа! Ето го! Ай, Пепе! Туч! Опа! Оп! Аз не Ой, поставя. Значи още ми съжаляваш за това, Да, някой да вземе другата лопата. Да, бе. Кот ме дадиш. Ай, давам ти. Ой! Хочу умря. Не, Пепе! Похръста! Взема капан. Какво стана, бе, дай бъма, дай. Те отпре. Кой има? Хочу много смешно умря, обаче. Хачо, обеси ли са най-накрая? Добре. Ой, дай ба! А, Дай ба, мама. Ебать. Ибаха ма Стаско! Ибаха ма Стаско! Ибаха ма яко, брат! Ибаха ма да знаеш! Нико води! Гостува звук само! И как ще качим горе? Стаско! Не, сега момент от цигарите я наопил, брат. Кур. Бебе! Дай ми си шкяйта, бе. Аз ти дропвам ключовете. Ще отида, ще мина по моста и ще телепортирам. What? Добре. Стаско, ти ли си там, бе? О! Стаско, добре ли си, бе?
Чай! Знам какво ще направя. Ей, така, ако ти го клъшна с бумбокс ще го направя. Отвори! Отвори! Кой? Утре, като те питат с квартирантите, какво стана? Кой те еба, брат? Не знам какво ще кажеш. Ако кажа кучето, ще се прозвучи много лайко. Ето да си мисля някой лъжа. И дай па! Паднах. Туч. Окей, точно като някой негър брат си. Има ли ви? Ой! Аз съм фул, обаче не мога да ги имам. О, Аз съм фул. Пепе. Дайте да видим компютърите да се ходим. Хубаво. Моля, проспарай се, брат. Няма. ой, ти ще да ме отбрани точно. Остав, дай ба! Дай ба! Спокойно. Дай мухата, дай ба. Тук е Така, хачо. Пепе, бързо. Насам хачо. Зоби Коликс, Станислав. Станислав се добре. Ой! Шет! Бимбо. Фак! Затова вземам две пати. Затова трябва да вземам две пати. Трябва да се махнем бързо. Че да... Нещо по-важно ще има тук с това. По-друго. Пепе, тръгвай, мани долу. Инвентара ми е... О, бабуни. Бабуни. Пепе, бягай бе! Махай се, гей! Махай се! Хачо, лопатата колко струва? Бързо. Това майката! Бързо кажи. Колко ват пред 30. Значи добре да е друг. Да. Да взема друго нещо. Не ме закрива, той сам. Махай се, бе, идва майката до това. Хачо много се ще наджъмпна, брат. Ще наджъмпна книгестра. Натам няма нищо. Хачо, насам. Насам, Хачо. Оу! И бас си планетата, брат. Брат, да биш пак ти генга аутсайд, брат. Кучето, гиганта се чуваше, тия с бабуните и шванчери, брат. От всичкото най-много ми е видял да кастофона. А тези бабуни ще бяха и тези 20 тигани най-те, бе. Сигурно в махалата. Ние пък нямаме пари. Ой, дай ба. Тук става някаква мъгла. Това е лошо, че още не става. Дай ба. Браво. Колко му строи лицето да станеш? Кутия! Ибал с майката. Окей, слушай, трябва да се махаме, иначе. Да. Къде Да да се се махаме. махаме? Нямаме пари, брат. Нямаме пари. Имаме... Разделям се. Не, спок, просто как слезем. Пепе, ела тука, Чакай. Не може ли не пите? Пепе, ела тука. Чакай, намерих много Пепе, работа. няма никакво време, през Пепе, бързо. Идва, давайте, излети. Ще го михни ли, Пипе? Добре, заедно. И ги псувайте, майката те е бал смърт. Дай го така. Бягай, ги! Дай, ще се бал. Махай се, бе, гей. Дай, Махай ще се, бе. Уа! Окей. Дай го така, ще Фаст. Ти какво се и то се Еврейн. трябваше ли да остане да му да я продаде? И бягат, идват Не, много. тя не може да се Бягай, продаде. че тук бягаш за коля, бе. Тя не може да се продаде, брат. Качо, чакай, че... Ой, дай ба, мамо. Пепе, камон. Те са... Аз влизам в някаква стая. Ой! Толкова сме. Не се чува. Не знам, нищо не чувам. Ау!
E prima... Ostium se dave. Ok. Holy fuck, ima pošti, pjasni nisam. Adios. You will eat and sleep for the duration of your contract. Bić смішно. Хочу, чтобы убить Make даже yourself 1%. at home. To complete the onboarding process, Так, you will думаю, want to я check suicide the maxing. manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company.